Здравейте отново, аз съм Звездонощ и продължаваме с събирането на коли в Vice City. Нека да видим новият списък. Така, Вуду е лесна, кубинците, тези хайтянците имат. Кубан Хермес, това пък е на кубинците колата и тя е лесна. А, значи не ми е трябвало тази дет съм си взел, защото тази е само Хермес. Тяхната е цветна и някаква по-бърза. Кади. Кади е, мисля, че това, за което се използва за... как се казва? За голф количката. Багич е това, което е на летището за багаж. Мистер Лупи е... за сладолет камиона. И Пица Бой е мотор за доставка на пица, който мисля, че лесно се намираше. Значи тебе може да вземем чай, само да пробвам, но си е различна кола. Тази е скучния вариант на колата, ред ми трябва. Да, ето ми се отваря. Така че, аре ще оставим, защото тук виж ми трябва за следващия път. Но... не знам, защото очаквах, че ще ми трябва тя. Та... всички коли общо взето са лесни. Поне всички са спомват на... или много начесто, или има фиксирани места, на които се появяват. Ей, ти нямаш ли да не трябваш топът избяга? Че той е доста рядка кола. Ма аз мисля, че има само още... това е последната кола, която може да се появи. Така че... нека сега намерим... ето сега, за да ма дразни, току-що на тази улица се появиха почти всички коли, дет ми трябваха за миналия път. Какво търсим? Някой от колите на хайтянците или кубинците? Как например тази. Пич, вземам ти колата, ти вземи моята. Тя е веста моята по-хубава. Те издават един и същи звук. Но тая излиза огънната ауспока, като... на почнеш да даваш газ рязко, майче. Следващата, която ще търсим, ще е Вуду. Тя дори може да се намери паркирана, така че не е проблем. Надявам се, че и тези ще успея в един епизод да ги събера всичките. Така, само да видим, Кади, багаж, мистер Луп и под собой. И пак щупих. Абсолютно по същия начин щупих стъклото. Сега. Вуду. Жалко, че не можеш да караш по няколко коли наведнъж, защото... щеш да бъде лесно. Е, сега сме в квартала на Вудутата. И... няма никога. Вау! Това как ме заклещи. А не, още има кубинци, значи по-нататък се будиха. Е, как ще се заклещи така? Е, тези хора вече карат водата му вече. Виж му, изстрелят. И сега е въпрос на време да намерим... кола. Или дори май някъде ето тук. Упс. Не си спомням къде точно. Е, тук някъде може да се намери паркирана. Ето я. При тази леля с големите неща. Не ме стреляй. Стреляй. Така, за жалост обаче тези коли ще отнемат доста време да ги съберем. Не защото са трудни за намиране, ами защото и тази с багажите от летището и кадито
са ужасно бавни. Къма ли път? Не. Има бавни. Чудя се дали да не отида за тая с багажа, че е по-лесно да се намери. Така. Вудо... Кади багаж, мистер Лупи, пица бой. Мистер Лупи го имам също на много лесно място. Той не ме притеснява, пък и го имам в един от гаражите ми, защото си мислех, че може да спре да се появява. Ей да отидем до летището. Ей, забравих да изпробвам този джип, който получих. Ей, сега следващата кола, като я закарам, ще взема джипа. И сега тръгваме да го дирим, появява се паркирано по принцип тук някъде. Ето. Ето го нашия човек. С великолепната му максимална скорост от толкова. Та, понеже е много бавно, ще използвам малко магията на видеообработката. И ще го забързам. Е, това се казва бързо каране. Така. Може би по-дъзем. Кайдето следва. Що по-трудно май за намиране. Сега нека да не забравям да се кача догоре и да вземем този... Как беше? Sandmaster ли какво се казваше? Sand King. Което звучи по същия начин като Sabre Turbo-то. И е доста висок. В смисъл, това е джип. Моите вижте колко по-висока е. Малко. Мисля, че е достатъчно високо, че ако среща някоя ниска кола, може да се опитам да я сгазя. Да пробвам да карам в насрещното, тук ще се появи. За демонстрацията, някоя спортна кола, така за остреничка, ако има. Ще пробвам да я се кача на главата. И няма. Не знам защо този мост ми изглежда много приятно, като карам по него вечер. Може би разположението на лампите и това, че е доста празен и прав. Има нещо много готино в моста. И нямах шанса да се покатеря на кола. Освен да пробвам тук с кометката, но тя не е много. Ага, ето. Браво. А. Взема да я взема тази кометка. Бързо, бързо. О, шит! Пак, пак, пак. Дали мога пеша? Не. Така потъгало, ако ми вляза. Ей, хубаво, ще си оставя оръжията. И сега някъде наоколо има ли кади паркирани. Нямам спомен дали се срещаха паркирани или... Само трябва да ги крадеш от хората, защото едва ли някой играе голф вечер. Ма де да ги знаеш? Дано не ми изчезнат оръжията. И не трябва да забравям на връщане да си ги взема. Май е тук се спомват по принцип. Кади, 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 кади.
Ох, сега да имах една кола тук да си карам. Няма кач. Какво това нещо? За първ път го виждам. Много е странно. Някакво с голфа ли е свързано? Вот да е. Кади, кади. Айди, кади. Ей, тук има едно. Явно са някакви голфове работи. Окей, ще направя малко пауза, ще пообикалям тук и ще се върна с видеото, когато намеря Кади. Нещо, като което имам като въпрос, аз много не съм играл по голф игрището, но някой има ли идея дали ако скоча в този гьол или в ето този тук, ще се удавя? В смисъл, интересно ми е дали има вода, която е... Ого, че да не взема да падна. Дали в тези геолове може да се отдави човек или... Или е се едно влизаш в басейнче. Та да, продължавам да търся Кади. Надявам се, че сега след като стана ден и може би хората, които играят голф, ще се появят и ще почне Кадията да спомва. Сигурно вечер не ги спомва. Или нарочно не ги спомва, защото го търся. Та да, до след малко. Кади! Виждам Кади! Не мога да го настигна. Ела ми. Надявам се ще спре някъде. Аха, аха, точно така. Точно така. Ела ми тука. Мерси. Да, явно трябваше да чакам до към 8.30 да почна да се спомва, защото ето сега виждам още Кадита. Не сега как се изнася кола от тук, май съм ви показвал. Е по това. Упс. не ми стигна засилката. Май ми трябва още повече засилка. Уоу! Дай сега. Сега да се взема всички оръжия. Мерси. Ха-ха-ха. И започва бавното каране. Ето сега ще има насякъде кадите. Този даже е блъснал човек. Започва бавното каране на кади до... до мястото, къде трябва да го оставя. Тъп, както направих преди малко, с магията на видеообработката, супер скорост! И добрах се до тука, не го щупих, не го преобърнах, нещо, което много лесно се случва с тази количка. Какво остана? Мистер Лупи и Пица Бой. Аре да отидем за Пица Бой, че е по-далеч сякаш, пък и... Това са какво... Не ме харесва. Мистер Лупи е лесен за вземане. Сега ще ви покажа къде се намира и Пица Боя. Къде се намира? При пицария се намира, естествено. Малко пак е... в другата част на града, но не е много далече. Особено, защото тук пътя е прав и широк. Хм.
И сякаш се доближавам доста до края. То пак обръща. И за втори път ми се случва вида някой, който обръща така. Приближавам се доста до края на играта. Упс. Ето тази пицария тук. По принцип, помня, че има пица бой някъде паркиран около нея. Надявам се, че е от другата страна и надявам се, че правилно помня. Да. Кой пица е? Кой... Неща пица. О, не! Не! Сега съм в мисия. Явно като го вземеш, ще тръгва мисия, която не можеш да махнеш като... А, може би ако се кача на друго превозно средство, я да видим този мотор, ако се кача на него, ще ми фейлни ли мисията? Не. Ужас. Окей, ми явно ще трябва да почакам 4 минути и половина. Защото не съм сигурен дали ще ми признае да ми отвори вратата. Може би ако стигна достатъчно бързо, ще отида да. Ще го оставя в гаража, ще отида да взема мистер Лупито през това време. Защото 4 минути и половина или там 5 минути или колкото му даде, си е бая време за това нещо. А мистер Лупчо е тука. Но странно му се ветрее тениската. Сякаш гърба му мърда. Защото само горната част се ветрее, долната е някаква залепена. Да, ще го оставя в гаража. И ще отида с... Ще отвориш ли? Я само да пробвам, но мисля, че няма да стане. Какво ми пречи? Щом той се отваря, може би той ще се отвори. Не. Ето казваме да дойда друг път, когато не съм заед, защото в момента съм... Играта си мисля, че съм в мисия. Този път не счупих стъклото без дескъм. Този път го счупих нарочно. Та в тези 2 минути нещо ще взема мистер Лупи. И като те ще трябва горе да отъкат, тъмън ще изтекат, като стигна обратно. Тук ли беше? Та ето го. Може би... Сега малко пари. Ехе, вече имам 105 000. Дори не съм видял кога съм ги събрал. Да пусне малко музичка. А затова ми се отвори вратата, значи само за пица боя не иска да отваря. Значи да признай. Да, точно така. Точно така. Та остават минута и 20 секунди и сега гледайте магията на видеообработката. Та-да! Времето изтече. Нещо много интересно, което забелязах, не знам как се е случило. Показваме, че имам оръжие, но не държа оръжие в ръката си. Буквално стрелям от ръцете си. Опасна работа. Както да е, бъгнала се играта. Сега да го вземем. Добре, не ми дали втора мисия. И да завършим списъкът.
Това ми напомня на нещо. Това мисля, че е най-бързата е кола в играта. И да, вече нямам други коли, които да събирам. А, даде ми оръжието обратно в ръката. Е, да видим колко е бърза и мисля, че края на епизода е дошъл. Интересно ми е дали е по-бързо от... примерно от... кога бяха? Най-бялата кола. Е прилича на Lamborghini. Ами, сякаш не я чувствам много бърза. Доста е бърза, но не знам дали наистина е най-бързата. Та, надявам се, че ви е харесало. Отново успях да събера всички коли в един епизод с почти минимално чакане. Карам постената. И сега отивам да купя печатницата за пари и ще се видим в следващият епизод. Чао!